музиканта Георгиос Филаделфес, който, връщаме лентата на времето назад, сега ще го познаете по време на протестите преди не миналото, по-миналото лято. Ето. Каква беше тази песен? Я изпейте пак последния. Стросе то строма суявьо. Оправи си леглото матрака за двама. Обаче казахте в припева оставка Бойко. Пак ще дойда. Поканих ви господин Филаделфес, защото е много важно да... Първо, освен, че ще говорим за Путин, войната и позицията на Гърция, на гръцкото общество, вие казахте, Гърция има изключителна чувствителност по това, което става специално в Мариупол. Защо? Защото на този район има над 90 000 гърци, като в момента много от тях, от информацията, която имам, някои са влязали през руската граница в Русия и са изчезнали. 10 учителки от началото на война не може никой да ги намери. Някои от мъжете са останали там, а другите, който се е спасил към Гърция, кой в други европейски държави. Същия проблема и с кримските татари. Изобщо и гръцкият министър-председател, и турският президент, и френският президент искаха тримата. Мицотакис, Ердоган и Макрон искаха да бъде отворен от Путин. Хуманитарен... Абсолютно, защото Гърция знае много добре, че когато при съседа има пожар, няма да му носиш супа. Поне една кофа с вода. Но когато съседът вече умрял, нещата са много лоши. Вие написахте във Фейсбук, че трябва да се казва убиецът, убиец. Да. Във всичките аспекти, в културните аспекти, в политиката и така нататък. Това, което се случва в момента, е една рефлекция на всички предишни войни. От Втората световна война, Виетнам, Афганистан, Иран, до сега. Путин се оказа един убиец и един много лош ученик на КГБ. Защото много е далече от човешките ценности. Освен това, неговото извъртено мислене го показва чрез войниците. Не може цяла Украина да е чинечита и Холивуд и 900 войници, украинци, да са навсякъде да убиват. Нека да знаем къде се намирам и какво се случва в момента. Защото следващия път ще анализираме коя пътека ще вземем в рая. Как в Гърция гледат на тази война? Защото трябва да кажа, че гръцкото общество винаги е имало хора с леви убеждения, антинатовски, силни леви партии. На тази война и фашиста трябва да се бори. И комунистът, и
десният и всеки. В Украина всеки човек се бори с това да защити държавата си. В Гърция ние сме много чувствителни на тази тема, защото аз като едно дете на демокрация съм се запознавал и с човек, който е колил негри в Африка, и с жена арменка, което 1915 година си е носила братчето мъртво до Севастопол, и също така с украинка, която е казала, ние през Втората световна война нямахме страх толкова от немците, защото те идваха да ни вземат за танц, да ни поискат ръката за танц, докато като минаваха руснаците беше най-страшното. Така че, който има илюзии, че след тази война всичко ще бъде същото и ще можем да се върнем икономически и морално където бяхме, защото ние морално отдавна не сме където трябва, сериозно се лъже. Какво ще се промени? Какво се променя? Тъй като вие говорихте за съветските войници, излизат ужасяващи вече подробности и свидетелства за сега това, което правят изнасилванията. Вие казахте, това не е чиничета в Украина. Но не. Виждате ли в България не има хора, които слагат емотикон, смях на тези разкрития? България е много важно да е срещу тази война, защото никой не ни дава, казвам, не ни дава, защото съм целувал българското знаме, не ни дава гаранция, че ние няма да сме следващите. Гърците са в шок, но безарабските българи са в още по-голям шок. Те ми писаха, ние не можем да повярваме, че България не иска да ни помогне. Един путинофил гледа това, което се случва, иска още. Иска още да види изнасилване, иска още да види мъртви хора. Казва много добре, че прави Путин. Ама аз отделям Путин от цялата друга Русия, от пианиста, което вчера си свири или днеска си свири Шуберт, и полицията е чакала да си свири последния тон и после. Това е истинската Русия. То жеста на полицията да изчакат да свърши, а не да го прекъсват. Разбира се, те имат команда да го направят това нещо и неговия жест да свири украински композитор. И всъщност за това беше прекъснат този концерт. Да, за това беше прекъснат. Знаете ли, че мои ученици бяха на читалище, на едно читалище, мога да кажа, къде нямам никакъв проблем, и искаха да направят концерт децата, млади деца, в помощ на Украина. Нали, тези неща няма да ги държат в кещи. И от читалището казаха, не, ние няма да помагаме на украинци. Те заслужават тази война. Кой заслужава тази война? Путин е мислил, че Украина е замразена държава. И е чакал надясно или наляво на къде ще тръгне. Или Зеленски каквото направил не е бил длъжен. Единствената му грешка е била, че е дал много повече пари за пътища, отколкото за оръжие. На Зеленски. Да. Грешката. Да. Не знам дали чухте в началото, но в самото руско общество нещата изобщо не изглеждат така хомогенно, блоково одобрение на това, което става в тази война. И това е голяма трагедия и за самия руски народ. Mm-hmm. Какво казват вашите колеги, които имат контакти с Русия? За кои колеги говорите? За българи? Музиканти, българи, гърци. Не, те са. Аз пак си обичам Чайковски, пак си обичам Метнер, пак си обичам Гогол, пак си обичам Шостакович. Защото в всички тези произведения имат го съобщението срещу войната. Въпросът е, един артист, когато иска да е артист, защо го прави? Той трябва да проповядва истинските ценности и да показва кой да, кой не. А не да мълчи пред смъртта и да излиза на сцената и да изиграва любовен дует. Забелязахте ли, че аз, както ги наричам някои българските културтрегери, не смеят да говорят за войната в Украина? Пуснах откъса от Pink Floyd. Виждате какво става по целия свят. В България не е така. Всички много се възпалиха от онова селфи на министра на културата, което, впрочем, и вие имитирахте. Да не излезе, че сте безкритичен към вътрешните проблеми на културата. Почвам от първата част на въпроса ви, че след 50-те години е имало страшно много групи, като Beatles, разбира се в тях Джон Ленон, като Далида, като Азнавур, което са пели против войната. Антивоенни песни и антивоенни концерти, цели антивоенни концерти. Какво е разбрала България от всичко това? Нас не ни учудва като гърци позицията на България. Но всеки артист трябва да се замисли, това там е, как се казва, това е клане, не е война. Това е като арменското клане, едно към едно.
А втория въпрос какъв ви беше, извинявайте? Защо мълчат българските културтрагери? Защото им е достатъчно да си имат чаша ракия вечерта в къщи. Освен това има страх. Нали? То върви бедност, страх, контрол. Нали? След малко ще станем като Шанхай. Това, което виждаме в Шанхай. Не би трябвало да мълчат. И аз поздравявам тези, което... Васко Кръпката, да, Боби Йоцов. Не мълчат. Освен това, както видяхме, беше изписано в Украина, вас кой ви е дал правото да живеете красиво. Това е целият проблем. Същото, каквото е в Русия, е и в България. Защото на всички ги е страх от бедност. На всички ги е страх от да не си загубят 500, 600, 700 лева заплата месечно. Но най-страшното е, че много хора се кефят на това, което виждат. Защо според вас? Защото българите мислят, че познават Русия, една огромна страна, която е едно гробище, и мислят, че знаят всеки заклан човек, милионите умрели хора, къде се намират, и изведнъж не познава Украина, където има българи, където има гърци, където винаги е имало българи и гърци. Това е абсурдно. Това е... как да ви кажа, по този начин те участват във войната. Ви бяхте написал във Фейсбук и така да завършим, защото става въпрос за разликата между различните народи. Ако живееха като руснаците, гърците щяха да изровят света. Да обърнат света. Да, защото аз виждам, че през последните 4-5 години във всяка новогодишна програма Путин е дал, защото това са негови идеи, разбира се, всичко минава през него, винаги има 1-2-3 минути война. Малко по малко хората живеят в мизерия. В момента има професорка от Петербургска консерватория, дето я хранят учениците. И последно да кажа за министъра, че той е бил абсолютно искрен. И той става въпрос за българския министър. Да, за Наско, че е бил изключително искрен и той ме вдъхнови, му благодаря за това, но той ме вдъхнови като актьор, но каза три неща. Мене ме няма тука и аз се чудя защо го има. Второто, аз правя експеримент с вас и аз го питам като грък с българска дъщеря към кого е този експеримент. И намигането му накрая, към кого е? Към Гена Димитрова ли? Към Алексис Вайсенберг ли е? Към Гюзелев ли е? Към Райна Кабаиванска ли е? Към стотици български художници? Всичко друго мога да приемам, но тези три неща не. Но беше искрен и трябва да бъде извън това министерството.